И така, скъпи приятели, стигаме до финалния етап на една озвучителна система, а именно тон-колоните. В света има много фирми, които произвеждат говорители и огромен брой разнообразие от говорители, като се почне от телефоните и се стигне до така наречените звукови уръдия при военните, които са огромни говорители, но за тях няма да говорим сега. Става дума за озвучителни системи в професионално отношение. Тук трябва да ви кажа, че разнообразието е огромно. Има много видове говорители, както в честотна лента, така и в мощност. Но най-важното при тях е, че самите тон-колони се произвеждат в два варианта. Едните са пасивни, другите са активни. Какво значи това? При пасивните тон-колони се използват крайни стъпала или усилватели, докато при активните всичко това е вградено в самата тон-колона и не е необходимо ползването на усилвател. Тук ви представям пасивни колони, които са вече не толкова разпространени. Повечето фирми произвеждат вече само активни колони, но и тези се ползват, тъй като качеството им е добро. В една тон-колона може да има един, два, три и повече говорители, в зависимост от това какво качество се търси. При тон-колоните с един говорител или така наречените широколентови говорители, качеството не е толкова добро, затова производителите предлагат професионални тон-колони, които са минимум с два говорителя, а именно честотно разделени. Обикновено това са колони, които са широколентови 12-15 инчови говорители, както и хорна, която е само за високи среди и високи тонове. Тук тази колона специално е двулентова, която е така изчислена, че да покрива възможно най-големия спектър на звуковата лента. Както при пасивните, така и при активните тон-колони входовете са еднакви. Тук в дадения случай паралелен вход и изход. В зависимост от това какво ще включите, дали с пикон и от жака може да изкарате изход за друга тон-колона, като това е ниско ниво. Броя на колоните, пак ви казвам, в дадения случай това са 8-омови колони, може да се включат две на един канал, изходната мощност на усилвателя да е 4 ома. При това положение мощността им ще се вдигне близо двойно, но трябва да се внимава с мощността на самите говорители, за да не бъдат изгорени. Съвременните озвучителни системи вече използват така наречените клъстери или тип висящи колони, Line Rail система, която е с вградени стъпала. Мощността е много важна, особено при външни озвучавания. Колкото може по-малка колона да възпроизвежда, колкото се може по-голяма мощност да извлича говорители от нея. Има вече системи, които позволяват мощността да бъде до 4, 6 и нагоре киловата в една тон-колона, което позволява с малък брой тон-колони да се постигне много висока мощност. Тук ще ви представя така наречените активни колони, които са с вграден усилвател. В самия усилвател има филтри, които разделят честотата на ниски и високи. 12-инчов говорител, който се използва предимно за мониторна система. Това тук са 15-инчовите колони, които се ползват за централно озвучаване. И там вече са супербасите, които са 18-инчов говорител. При тях хубавото е, че не е необходим усилвател. Всичко е вградено в тях и трябва да им се подаде само линеен вход. Този тип колони има
два вида входове. Едните са микрофонни и другите са линейни. При тях е хубаво, че може да се направи и корекция както на ниво, така и честотно. Има три вида входа: чинчове, канон и жак. По-удобни са за транспортиране. Те се комбинират обикновено с супер басите и така наречените топове или централното озвучаване, за да се получи необходимата честотна лента, която е важна за качеството на звука.